Той не е страшен, не хапи с такова мани. Да им отваря вратата. Да. Ай! Аз се съм капол. Мачанчиката ми. Добро, обръщай, че за е. Кай. О, дистрибутор ли дойде тук? Кой споръча теракот, кой споръча врата се дигне? Теракот ли? Вземем интервю за вас, господине. Кой ще каже за повишаването на тока тази година? За повишаването на тока ли? Никола каже, като още ползвам почтенски гълъби, че не да пращам съобщения. И съм газов пенер. Нямам мнение. Те Джаро е? Джаро, иска да я попитаме. Да ви попитаме за времето тази година. Къде е треди очилата? Къде са треди? Сега има 3D, Meridian всеки, Nvidia, всичко. Виждам вас двойно. Като ми е мука, гледай. Добре, гледай там. Какво грозно е, мут червен. Като просто тържат и Аз съм чакал, брат. Ау! Ай! Кажем, какво да им кажа? Това магия звучите. Дебел виждам да двойно. Интервю ли измъска? Интересно. Ако обичате интервю. Ако обичате интервю да вземем. Булка, запали ми цигарата. Коста на Гери? Нещо бъркане? Виж очилата му без една дръжка са. Абе важно да ми пича слънце. Абе нищо че съм без сега. Важно че им ти пича слънце. Терминатора, четвърка. Мустака, Яко е, нали? Чаро, аз Виждам вас двойно. Чаро, седни. Седно. Най-после с бръвна. Бил майката. Бил майката. Я да ги те учила. Голям хуин си ли виждал? Всеки ден, брат, като така. Там не един сам го Бак чекал съм, брат. Бак чекал съм. Генгстър. Да изпишеш една салвика и... Бази, сега е, брат. Аре, Руди, ще напишат по вестници. Близак! Да загубиш телефон. Аз ще звънна. Ще го намеря. Да попитаме. Какво мислите? Да повдигне въпроса за малките деца в...
Една много голям човек. То беше много голям вече. Празнуване на лекторно, гледам дебеля, да. Кажи, какво мислиш за глобалния проблем, ме дебел? Само сега се заглеждам, викам, чуя за дебеля, не? За ледници. Ще го какво мислиш за безработицата? Какво мислиш за безработицата? Какво мислиш за безработицата, господин? Ама не трябва да си настоятелен журналист, брат. Абе, аз журналист не знам много кога. Да, попитам за безработицата. Още снимаш ли, бе, брат? Не, за безработицата. Кой си има работа, да си гледа Ако работата. беше работа, ние ще намрем да се работа. Нито помощ получаваме, нито нищо. Ти тази... Аз се носиш, ето. После след коментара. Какво ще кажете за глобалното затопляне? Не, за Да, като булката си. Да. Да не топлим толкова много спечки. Той как бяхте на Да, пътя? взето спой с кабелите. Давка ще върля телефона. Чакай Спой с кабелите, въпросът ако е да може, зададем беше за... много готин така. Так, взех си като булка. О, че си много добър, че Не. Аз взема интервю. Там ти е бачках на пътя. Ай, епа! Ей, Руди!